Здравейте на всички! Днес сме се събрали, за да споделиме резултати с храната на Вертера, храната, която дава възможност ние да бъдем здрави и да доживеем до дълбоки старини. Аз съм Силвия Танасова и ще започна с резултатите. Моя най-нов резултат е в това, че миналата година компанията даде възможност на всеки, който желае, човек, който повече от една година е ползвал храната от водорасли ламинария на Вертера, да му се изчисли неговата биологична възраст. Аз се включих в това изследване. Направих си необходимите изследвания, които трябваше да отговарят, за да може да се направят тези изследвания, тези показатели. Изпратих ги на компанията и получих писмо тази година, сега. Получих писмо, че моята биологична възраст, т.е. възрастта, която е на моите органи и системи, е с 9 години по-малко от това, което съм по паспорт. Тоест, това е най-новия ми резултат, който показва, че колкото и повече да приемаме тази храна, в никакъв случай тя няма да има странични ефекти, ами напротив, ще ни помага ние да правим така, че нашите органи и системи да се подмладяват. Така че това е моя резултат, който имам с продуктите на Вертера. Сега давам възможност на друг, който желае да се включи, да си каже името, от колко време приема храната и какви са неговите резултати. Кой желае да се включи? Може ли аз? Да, представи се, кажи от кога приемаш храната и какви са твоите резултати. Здравейте, казвам се Мария Говедарска. От април 2019 година приемам храната. Тази година ще направя 66 години. И за мен храната започна едно ново начало в моето тяло, така да го кажа, тъй като имах много здравословни проблеми. От дете съм с псориазис и съответно имах много болки в ставите. Първото нещо, което имах възпалени стави, псориатичен артрит. Първо и основно нещо, което усетих, че сутрин се събуждам вече по-бодра, по-здрава. Една от лявата ръка имах трудно я движех в рамото. След около 3 месеца получих лечебна криза и от тогава насам ръката вече си я движа спокойно, нямам тези възпалителни процеси в ставите. Друг резултати много в моето тяло и в моето семейство. За съжаление не успях да си пусна нужните резултати, но миналата година на профилактичните прегледи моите резултати наистина бяха много добри. Включително си направих и скенер на малкия таз, така че всичко беше наред. Освен това, а, имах проблем с очите. Отидах на преглед, за да си сменя очилата и откриха, че имам дегенерация на макулата на лявото око. Астигматизъм също имам и отлепено стъклено тяло. Оказа се, чрез нали, в продължение на годините, в които съм яла, аз съм си задържала, в продължение на една година направих цветна снимка и 3 скенера и се оказа, че с водораслите аз си задържам тази дегенерация, макар че ми препоръчаха инжекции. Аз направих само 4 от тях и всъщност съм спряла и положението е задържал при мене, така че няма повече дегенерация. А, на един друг апарат направиха също изследване на моята биологична възраст и там излезе, че съм на 50 години. На други изследвания, на дъщеря ми, която си пусна това изследване, както при Силвия, тя е на 39 години, на нея 7 години, тя по същите тези 6 години яде тези продукти. При нея се оказа, че с 7 години биологичната възраст е по-малка. Резултати много има в нашето семейство, така че ще дам думата някой друг да каже
В момента това беше, което се сетих. Да, много ти благодаря, Мария, за споделените резултати. Да, знам, че има много резултати в твоето семейство. Дори и дъщеря ти по време на бременността приемаше водораслите. Така че, мили хора, дори и по време на бременност и по време на кърмене може да се приемат тези водорасли, храната на ламинария. Така че не се притеснявайте, няма странични ефекти, няма предозиране, просто дайте шанс на тази храна. Следващия, който желая да се включи, Ами нека да съм аз, ако може. да, представи се. Емилия съм, живея в Кипър от доста години. Тук климатът е доста или сух, или много влажен, което ми се отрази върху костната система. Постоянно имах болки от 3-4 години. Приемах много лекарства и много мехлеми, които резултатът беше временен. Болките притъпяваха, след това се връщаха отново и когато вече ми увредиха всичките тия лекарства в стомаха и получих пропускливи черва, се наложи вече да помисля. Самата лична лекарка ми каза: помисли, момиче, нещо друго лечение да потърсиш, не лекарства. И тогава чух за терапия с плазма. От вената ми изтеглиха кръв, направиха плазма и започнаха да ми го инжектират по болните места. Терапията не беше ефтина, беше доста скъпичка, но когато свърши лекара и когато го попитах, това ще ми мине ли болките с една терапия, той каза: не. Ще трябва да идваш доста пъти, защото при тебе положението е сериозно, много вика увредена си и на всеки 2 месеца ще идваш да правим тая терапия. И тогава, прибирайки се вкъщи, се чух с моята приятелка Радост Коларова. Тя ме попита как съм и аз си казах, че съм много зле. Тогава тя ми сподели за продуктите на Вертера. Каза ми, че техният състав е еднакъв с кръвната плазма, човешка кръвна плазма, и аз си казах: вау, аз днес бях на терапия с кръвната моята плазма. Ти ми казваш за продукти, чието състав е еднакъв с нашата кръвна плазма. Аз викам, ще опитам с тях. Няма да се връщам повече на терапията за плазмата. И така, направихме първата поръчка, започнах ги. Резултатът се получи на третия месец с болките в ставите, но пък запекът, който го имах в продължение на 1 година от лекарствата, които вредиха стомаха ми и не можех да хода редовно на тоалетна, запекът се повлия веднага още с първите приеми на Вертера Гела. И това ми даде шанс, даде ми една насока, че наистина тия продукти работят в моето тяло. И така продължих до днес, вече почти 4 години. Първия резултат беше с запека, втория резултат ми беше с разширените вени, тъй като тук е много горещо лятото, на мен краката ми отичаха, пареха, боляха от вените. А тогава, на третия месец след приема, тези болки, тези оттоци, тези възпаления спряха, просто спряха. И тогава аз я попитах: Ради, викам, възможно ли е това да действа и на кръвоносната система? И се оказа, че то действа навсякъде. Просто то си открива самото водорасло проблемите и си ги решава. Остеопорозата, която я имах също от години наред, се оказа, че при следващото ми изследване, забравих как се казваше, с апарата, се установи, че е остеопения. Подобрена ми е костната плътност. И тогава ме попита докторът, лаборантът, който правеше изследването: приемаш ли витамин Д? И аз му казах, викам, да, приемам, но органичен, не синтетичен. Дископатия имах също с възпален седалищен нерв. Там с поредна гимнастика, която ми беше назначена от ортопеда ми, възпаленият седалищен нерв, прекратихме, така да се каже, болките. Нямам вече болки, нямам и дископатията, защото дископатията беше доказана с ядрено-магнитен резонанс.
И след 6 месеца приема на продуктите, аз помолих лекара ми да ми направи още веднъж ядрено-магнитен резонанс и той каза за мен, вика, няма дископатия. Вика, ти кога си я имала тая дископатия? Ами викам, докторе, върнете се назад 6 месеца и ще видите, че резултатите са в системата. И наистина той ги видя, погледна, вика, да, наистина, вика, имала си между четвърти и пети прешлен, но сега, вика, няма. Какво, вика, си приемала, след като, вика, лекарства от нас не си взимала? И аз му казах, аз приемам органична храна от водорасли. Каква е, вика, тая органична храна? И аз му казах, викам, напишете в Google Вертера и му казах, артропласт приемам. Той отвори артропласт и каза ми, то това са, вика, много хубави продукти, вика, приемай ги. Ако можеш, вика, не ги спирай, защото, вика, ти си в такава възраст, че са необходими много. И аз само отговорих, да, докторе, няма да ги спра, продължавам. Целулита по краката, който имах, нали, в основа на отоците, може би от лимфна система задръстана много, може би от разширени вени. Всичко това се изчисти, кожата ми стана много гладка и до ден днешен се чувствам пълна с енергия и много добре. Резултати има също и при дъщеря ми. Тя получи киста на яйчниците, беше доста изплашена, но казах, викам, спокойно, ще поръчаме продуктите и всичко ще се изчисти. Тя, мамо, ти вярваш? Вярвам, казвам, да, ще се изчистят. И за прием на 2 месеца кистите се изчистиха и пак и беше зададен, както и на мене, въпроса от гинеколожката, момиче, какво приемаш? И тя не посмяла да каже, вика, не посмях да кажа на докторката, защото, вика, не знам дали ще повярва, но понеже тя настояла много и тогава вече и казала, ами мама се занимава с една органична храна и от нея. А най-пресният случай е сега в момента нейната приятелка на 37 години е с рак на матката. Момичето имаше проблемите от години, имала и преди рак, но не си обърнала достатъчно внимание да следва диета и тая година при рутинен преглед с цитона маска се показва, че рака се е върнал. Започнахме терапията пак отново с нашите продукти. Не приема нищо от гинеколожката си. Започна само с продуктите на Вертера. За момента ракът е стопиран на 80%, което ние просто бяхме в едно голямо вау. И пак и беше зададен въпроса, момиче, какво приемаш? И даже още на първия преглед, първия месец и беше попитала докторката какво приемаш, но тя тогава и беше отговорила, ще кажа след втория месец, когато чуя още по-голям процент, нали, че сме стопирали рака. И на втория месец вече рака, когато беше от 20 на 80%, тогава тя и казала, аз приемам продукти от водорасли на Вертера. И отговорът на лекарката беше, продължавай, аз няма да ти правя операция. Отлагаме операцията за премахване на матката, продължавай с твоята терапия, явно ти влияе добре. И това е накъсо. Има и още резултати, но той с рака е най-главният, най-пресният, така да се каже, от всички. Иначе при други хора също е имало, но това е нашия семейен кръг. Най-пресните резултати. Чудесно, много ти благодаря. Да, знам, че има много резултати. Всеки един има от нас резултати, защото ние се храниме с тази храна ежедневно. Но ще дадем възможност и на другите да споделят. Благодаря ти, Еми. Моля, моля. Кой желая да се включи и да сподели своите резултати? Ако няма желаящи, нека да бъда аз. Да, здравей, представи се, коя си ти, от кога приемаш храната и какъв резултат имаш. Да, много ми е приятно. Казвам се Цецилия Ангелова.
Приемам храната от 21 година, 2021, 1 януари. Тогава се регистрирах поради голяма необходимост. Беше свързано с COVID-пандемията, както всички знаем, както всички имат много резултати. Тогава така бях изправена пред една дилема. Трябваше да намеря наистина моето спасение. Буквално така беше. И нали, няма да се впускам в подробности. Точно за един месец, след като започнах да приемам продуктите, не ги познавах, нали? Имах моя приятелка, тя е моята по-висока спонсорка, Елеонора в Виена живее. Тя ми говореше, ние с мъжа ми цяла година ядем едни гелчета и не се разболяваме от COVID. Аз така не обърнах внимание. И когато вече аз, както казах, бях изправена пред много голяма дилема, реших да се обадя и казах, давай, моля те тези гелчета да видят какви са, за какво става дума. Точно за един месец симптомите на COVID отшумяха. Бях свалила тогава 12 кг за една седмица. Беше много тежко при мен. И COVID така отмина точно за един месец и забравих за него. Но основният резултат, за който аз искам да споделя тази вечер с вас, е много интересен и той е от последната седмица, когато разбрах действително потвърдено от специалист, че това е в резултат, това, което аз установих, е в резултат на приема на тези продукти в продължение вече на 5 години. Не съм спирала и до днешния ден. Става дума за следното. Аз съм много активна скиорка, повече от 20 години, в които съм карала ски, но не професионално, любителски и многото, може да си представите, падания, ставания, по някакъв начин са наранили моето дясно коляно, което в един прекрасен момент, 2018 година, отича с един сериозен оток и правейки ядрено-магнитен резонанс, се оказва, че има много сериозно нарушение на целостта на ставата, закъсани кръстни връзки, закъсан менискус, вътрешната повърхност е нарушена и всички ортопеди казваха, вау, тук операция и нищо друго. Няколко сондирани на мнения с няколко ортопеди. Аз, между другото, пропуснах да кажа, че съм медицинска сестра и в съседния кабинет до мен работи един ортопед, който ме изпрати всъщност и на ядрено-магнитния резонанс и всички казаха операция. Но точно в този момент аз решавам, че няма да правя операция на моето коляно и винаги предпочитам какъвто здравословен проблем имам да го разрешавам чрез алтернативна медицина, лечители и така нататък, но явно винаги намирам правилния подход и човек и до сега действително лекарствата стоят далеч от мен. И така, от 2018 година аз казах, че няма да си правя операция. Дойдоха след това продуктите на Вертера. Там аз видях, освен COVID-а, видях, че има много хубави продукти, които са точно подходящи за моя друг проблем с кости, стави и мускули и започнах много активно да приемам артропласт. Но тук искам да отбележа, че аз направих 2 пъти програмата на доктор Илдар. Изпълних я, като първия път резултатите бяха на лице, но не бяха задоволителни за мен и реших да я повторя. И вече след втория прием на всички тези продукти, така както са подбрани, те действително са уникални и в тази комбинация наистина имат невероятно действие. Ставите ми значително се бяха успокоили и коляното в един прекрасен момент искам да кажа, че аз забравих, че имам болно коляно. Но в тези години, вървейки в ежедневието си и пазейки, щадейки това коляно, аз съм натоварила другия крак.
И в един прекрасен момент, преди 1 година и половина, започва да боледува здравия ми крак. Като се оказва, че се е получила едно разместване на ставите в гръбначния стълб и тазобедрените стави и не мога да ви опиша какви болки започнаха, изтръпвания на цялото коляно до пръстите на крака. Изобщо беше тежък проблема, но намирайки един много добър лечител, кинезитерапевт и болен терапевт, благодарение на неговите процедури и намеса, този проблем беше решен и сега имам само поддържаща терапия. Но от 2018 година, откакто установихме, че имам този проблем с коляното, аз преустанових да ходя на ски. Това беше един невероятен момент всяка година от моя живот, в който аз участвам в една група скиорска от Севлиево. Аз живея в Севлиево. Това са хора от порядъка на началото бяха 60, сега са около 30 човека. Всяка година те февруари месец са на Пампорово. Не мога да ви опиша как се чувствах аз през този период, стоейки си в къщи, гледайки всички видеа в Фейсбук, които те публикуваха. Аз само гледах, любовах се и може да си представите един скиор как може да се чувства тогава. Но в един прекрасен момент тази зима аз установявам, че вече това коляно евентуално може би вече достатъчно се е починало и вече може би е дошъл момента, когато отново да се върна към любимия ми спорт. И така много набързо вземам решение, отивам на Пампорово, но те отсядат за 1 седмица и в която активно карат ски всеки ден, но аз реших да бъда в малко по-щадящ режим от 3 дни. И така, първия ден се качвам на ските. Трябва да ви кажа, че почти не бях ориентирана какво ми се случва, къде съм, но беше резонно. 4-5 години, близо 6 всъщност. Аз не съм се качвала на тези ски, но втория ден сутринта, така в един прекрасен момент, ските ми тръгнаха, казвам на нашия език, скиорски, невероятно и точно след 2-3 часа аз се върнах към моя стил на каране, който бях. Установих, че не съм забравила и коляното ми се държеше прекрасно, само с една наколенка и нищо повече. Аз не усетих то да ми създава някакъв проблем и дискомфорт по време на карането на ските. И така до 2 часа след обяд си позволих да бъда на пистите. Чувствах се прекрасно, но реших да не прекалявам. На следващия ден, ставайки, си казах, добре, и какво се случва тук? Всяка година в предишните ми посещения на ски курорта и карането на активно на ски, аз имах мускулна треска или някакво неразположение, така умора някаква. Боже, аз нямам никаква мускулна треска. Не усещам нищо да ми се е случвало с моето коляно, с моите крака. Просто нямам, аз не съм активна спортистка, не ходя на фитнес, нямам никакви физически натоварвания в ежедневието си, абсолютно по никакъв начин. Аз се чувствах прекрасно. И така само установих това нещо, този факт. Мислих, но не можех да си дам отговор. И след като се прибрах от ските, посетих моя кинезитерапевт на поредната процедура, защото имам поддържаща всеки месец и споделих този факт с него. И той ми каза тогава, да, защо се очудваш? Ти приемаш тези продукти от водорасли всеки ден, толкова години, ето това е резултат от приема на тези невероятни продукти и ти трябва да бъдеш много щастлива. Продължавай в същия дух и не спирай. Ето това беше за мен последното доказателство, че действително продуктите работят. Аз никога не съм се съмнявала, но не съм предполагала, че действително такъв уникален резултат би могло да се получи. Но това всичко искам дебело да подчертая, че се случва само след редовната ежедневна употреба на всичките продукти.
по схемата, която е необходима. Тук е важно постоянството и упоритостта и резултата идва винаги. От което аз съм безкрайно много щастлива. Много И ти го споделям го с всички. Повярвайте ми, навсякъде си позволявам да разкажа за това, което ми се е случило. Браво, много ти благодаря и че отдели от времето си, за да се включиш и да споделиш и с нас този наистина фантастичен резултат. Ето за това е важно да правиме програми, които компанията е дала, които лекарите на Вертера са споделили, защото когато ние ползваме програма, имаме цялостна картина към всички необходими детайли за по-добрия резултат. И затова аз съветвам да се работи с програми, а не с една кутия и да искаме някакви вау резултати, защото трябва да се работи комплексно. Много ти благодаря за споделянето на твоя резултат. Друг има ли желаещ да сподели? Виждам, че има още хора в залата, които имат резултати. Има ли някой, който желая да се престраши и да се включи? Може ли да си включвате микрофоните или имате проблем с микрофоните? Мисля, че не би трябвало да имате проблем с микрофоните. Добре, може би се притеснявате и не искате да си споделите резултатите. Ако няма човек, който желая да си сподели резултатите, смятам, че чухме доста резултати днес и ще оставим за следващия път да споделите следващите резултати. Следен път питам, има ли някой желаещ да сподели? Добре, явно няма. Ами тогава ви пожелавам прекрасна вечер и ще се видим следващия път с следващите резултати. Надявам се, че ще влезат нови хора, които за да споделят своите резултати, защото приемайки продуктите, ние ежедневно се срещаме с хора, които имат своите резултати. А когато ги споделим, можем да достигнем до още повече хора, за да им помогнем да видят, че има алтернативен начин без лекарства, който може да помогне така, че ние да върнем така наречените фабрични настройки или да върнем здравето си в етап, който наистина да няма болка, да сме доволни и да сме щастливи от живота. От мен, чао и лека вечер! Чао, лека вечер на всички. Лека вечер. Спокойна.